Дано някой италянец или италянка не гледат това видео, защото днес ще ви покажа как да си направите домашна пица. За целта ще ви бъде нужно 500 грама брашно, което може да разделите на бяло и пълнозърнесто. Смесвате с около 200 мл вода, една суха мая, щипка сол, щипка захар и хубаво замесвате до меко тесто. Докато го оставяме да втаса съвсем леко, започваме да си приготвяме продуктите. Аз използвам домашна наденичка, която нарязвам на тънки парчета. Каква е домашната пица без кисели краставички? Настъргваме си кашкавал и малко козе сирене. След като тестото ни е готово, го разделяме на 3 топчици и го разточвам по този начин. Завиваме краечетата и след това започваме да слагаме от доматеният сос върху всяка една пица. След това започваме да се нареждаме всички продукти отгоре и слагаме да се пече на 190 градуса с долно и горно загряване. Печем около 30 минутки или до получаването на един лекичък загар. Ами това е! Да ви е сладко!